Тази игра я направих за моя по-голям син, който сега е на 7. Изненадващо е, че той ме побеждава на тази игра. Значи тук съм написала на едни карти думи в 3 кръгчета, като буквите са разделени на еднакво разстояние, за да може да не се вижда откъде започва думата и къде се свършва. Разбира се, тук са на английски, защото той пише и чете на английски, но вие може да си изберете такива думи вътре с 6, 7 и 8 букви. И той трябва да намери коя е думата. Няма значение в кой кръг ще търси, който пръв намери валидна дума, получава картата. Значи тук пише wonder. С тук започваме. Тук пише rainbow. Трябва да седим, че тук започва rainbow. Ние сме си ги отцветявали заедно. Самички си направихме играта от картончета. Много ниско качество, но е супер забавна игра. От двете страни има думички. Който познае дума, веднага взима картата. Минаваме на следващото. Тук пише oxygen. И така нататък. Значи трябва просто да се познават думите. Минават се през картите, броят се точките. Много забавна игра. Той е много състезателен дух има, така че виждате, че той ги е отцветявал и така му още по-интересно да ги играе, защото самия той ги е правил тази игра. Аз му казвам, че това е първо ниво, това е второ ниво. С този цвят въобще думите са еднакви. Вие, ако искате, може да направите по-трудни думи от едната страна. Но за сега това върви много добре тази игра и упражнява координация, упражнява четене, търсене на думи. Изобщо страхотна игра за над 7 години.